Всеки ден в продължение на 5 години минавах по тази улица на път за училище. И от цялото едночасово пътуване, това винаги е било най-неприятната част от целия ми маршрут. Отляво са гробищата, а отдясно е тази стара, прашна, бетонна ограда на отдавна изоставено предприятие. И всеки път, когато минавах от тук, си мислех колко красиво би било, ако някой нарисува нещо на нея. Ако някой я види не като прашна развалина, а като платно, на което може да направи нещо мотивиращо. И така минаха 5 години, докато накрая осъзнах. Вместо да чакам някой да направи нещо, то пък аз да не взема да направя нещо. Вместо да чакам с години някой да дойде с решението на проблема, аз виждам проблема днес, защото не бъде решението му сега. Живота, страната, градът ни е пълен с малки и големи проблеми, но надежда има и тя се крие в теб. Ти имаш значение. Ти можеш да промениш всичко. Ти си решението. Сега е твой ред. Направи видео, предлагайки решение за проблема, който те интересува най-много. Качи го на сайта www.reportin.bg и можеш да спечелиш 1000 лева за реализирането му. Каузите, които променят средата.